Интересното за това е, че той е лабиринт и трябва по някакъв начин, не знам какъв, да се измъкнем. Аз съм прочел правилата и мисля да започваме. Взел съм най-важното от всичко. Може би да взема още малко торчове. И сега да започнем. Да служа торчове само. И когато успея да завърша мапа, ще снимам как изглежда мапа отвън. Това е много. Ох, майко. Па. Но мисля, че няма дори да успея да завърша мапа, защото се върнах в началото. Да, в началото. Оф, какво това е? Тук минавам вече за четвърти път. Да, в началото съм. Един час се движа вече в една и съща посока. Каква е тази? Ау! Ще има много време за въртене в това нещо. Трябваше да го тега. Ооо, пак. Сега да му върне в един и също нещо. И ще реши куитна всяка. О, къде? Чакай, върни се в кръг. Сега нищо няма. Добре, тук. Тук и тук. Особено. Определено тук. О!
мразя вече лабиринт мапове. Какво направих? Надявам се това да ви е интересно, защото ще се лутам тук поне много време. И ако не успея да намеря още нещо в близките 5 минути, ще ви покажа мапа отгоре. Какво е било и къде съм бил аз. И колко явно е имало за лутане. Ще старо рози, навсякъде ние любов и мразя мапа. Сега ще ви покажа мапа отгоре, защото това е много не тялото си мапа, казах. И сега ви показвам мапа. Ето къде съм бил аз. Вижте края на мапа къде е бил. Ето тук. Чак тук. Представете си колко време имаше да се лутам, за да намеря това нещо. Аз съм бил тук. Ето тук. Представете си. Трябва да мина така и да ходя напред, да завия така, да заобиколя, да направя този завой и стана тук. И печели мап, няма що. Сега това ще бъде за кръпа. Благодаря за гледането. И ако ви харесва да тегля други мапове, ще тегля адвенчър мапове, трол, паркури и тем подобни. И благодаря за гледането. Довиждане.